Първи, втори. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Пак. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Последно. И преминавам следващото. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И следващото ляво. Лявата ръка на 1. Изотива на 1. Едно, две, три, четири. Окей, ако искаш, обърни се просто да те видят с лице. Какво правиш с лицето, защото погледалото е различно. Окей, лявата отива напред. Едно, две, три, четири. Значи тяло отива, виж? Тяло. Така. Да? Едно, две, три, четири, пет, така. Да, е така. Да. Както сте ги разминали. И едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, четири. Окей, пак. Давайте. И не се разсейвайте. Не се разсейвайте. Да, добре. И. Два, три, четири. Две, три, четири. Две, три, четири. Две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. На 4 да го на 6 беше. И то ти е... Сега за еднаква стойност при всяко бройка хора. Значи при екраната 4, ако сте 5 и на 6. Значи едно да ти 4, просто окей? Айде. А да? Право. Как трябва да се движим? И право. И. Раз, два, три, четири. Две, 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 три, четири. Къде да правим виновата, наистина прекъсваме... Още два пъти. Родима време да правим други пъти. Да. Още два пъти да правим други, защото 3-4 пъти вече направим. Да. Виждам, вече трябва да направим за синхрон. Окей, правим? Ти ли будеш синхрон? Не, ти будеш. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Две, три, четири. Две, три, четири. Две, три, четири. Едно. Две, три, четири. Едно. Две, три, четири, пет. Шест. И продължавате верно следно. Едно. Три, четири. Айде пак неща, защото и едно, две, три, четири, едно, две, три, четири, едно, две, три,
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ecco, certo, a questo devo fare con me che Не, айде сега, последна година, защото много не са мъжете, тогава. questo piatto Да. И 1, 2, 3, 4, Това ти пръв ти направи. да, значи и 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. значи едно отива тяло право напред. Две това е ръцете. Тук като заравите три пъти главата, че И главата вдигаме накрая. дигаме и цялото. Айде пак, моля. И 1, 2, 3, 4. Айде, бабо, не Разни го малко. Значи имаш едно къде да ръке? тяло. Ето ти цяло ще е 1. И Аз къде съм ги Държи ставил? го право. Дай към мен. 1, 2, 3, до 4. Ага, едно. Добре, да. Да, само че знаеш какво да правиш, цялото тяло отива напред. Значи, И гръб, гръб е право. а ти какво? Ама е направено с крачката ли? Да, отиваш на... Е така, така. Значи, отиваш напред, целият гръб е прав, и още не гледаш напред, словно го отиваш към тялото. Айде, и... Айде да почвам. И... 2, 3, 4. Айде пак. 2, 3, 4. На три връщаш слагаш главата голяма. Ага. Две само ръцете. Рамата. Три слагаш главата, четири връщаш цялото. И... 2, 3, 4. И... 2, 3, 4. И... 2, 3, 4. И... 2, 3, 4. Последно. И 2, 3, 4. Следващо. Следно, движение в напред. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1. Връщаш се връща. Значи ръцете да се така. Тук, Дланите са така, навътре ще... Дланите са навътре. Окей? Едно, че оттук там правиш да ги извъртваш. Да, там ги стегнеш ги после. Връщаш се. И... Раз, два, три. И главата нагоре. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. И... Пак. Да, чакай. Четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Следно. Раз, два, три, четири. Какво да ви втори? И... И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. И раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Окей. Ето ще го правим пак да вършим наш тяло. Трети. До тук ли остава? И следващия жест почва от тук. Да. И... Кое е от начало? И